облекло и езиково богатство. Това име носи малка изложба, поместена в една от залите на Националния етнографски музей при БАН в столицата. Зад експозицията обаче стои голяма история. Тази изложба е в рамките на един научно-изследователски проект, финансиран от фонд научни изследвания. И проектът се казва «Местно производство, облекло и езиково богатство, принос към историческата лингвистика и антропология на облеклото». Това е един много интересен проект, интердисциплинарен, защото в основата на проекта стои изследване на един ценен масив от архивни документи, които се съхраняват в научния архив на БАН. Става въпрос за описание на традиционното облекло от края на 19 век. На 12 април 1888 година от Министерството на вътрешните дела изпращат постановление до всички 23 окръжия на княжеството. С него се изисква да се съберат и изпратят описания на народните костюми, които са се носили по това време. В резултат на това ние разполагаме с над 1100 ръкописни страници, които са голям формат, изписани от едната и от другата страна. В изложбата са показани факсимилета от този ръкопис и могат да бъдат видяни много интересни почерци, защото всичко тогава е било ръкопис. И притежаваме и над 150 фотографии се съхраняват в резултат на тази мащабна акция. Защото тя, казвам мащабна, защото в нея е включена цялата административна машина. Този документ е изпратен до окръжните управители, съответно те изпращат до околийските управители, околийските управители изпращат до кметовете и сред документите могат да бъдат видяни и рапорти на самите окръжни управители, може и на околийските, а дори и на обикновени кметове, които изпращат описание на облеклото. Интересното е, продължава до средата на 1889 година. За първи път ние разполагаме с информация, с записване на какво е било облеклото в един много кратък период, една година, едновременно от цялата територия на страната. Това е ценен източник за всички изследователи, не само на облеклото, но и на езиковедите. Това са документи, които са писани и от по-грамотни писари, които са работили в окръжните управления, но са писани и от писарите в някое малко кметство. По това време езиковедите казват, няма все още официална норма, правописна. И затова тези документи са много ценен източник за изследване на езика, на правописа, защото няма правописна норма, спазват различни правила по това време. Събраният масив от документи е изследван още от диалектолози, архивисти, историци, антрополози. Беше сложно и някои от населените места, които фигурират в документите, да се види на кои сегашни отговарят като села. Някои от тях вече са изчезнали, било са залети от язовири, други са настъпили някакви промени, преселения. Разполагаме и в тази изложба, целта беше да покажем именно многопосочната информация, която се съдържа в свода от документи, а и какви задачи си е поставил екипа, така че има целите и задачите на изследването. Освен тази изложба имаше и една конференция началото на януари, която беше също посветена на облеклото по българските земи и различните източници, които ни дават информация за него. И беше много интересно срещата отново на
учени, които от различни посоки поглеждат на това, защото източниците на облеклото, освен ръкописните сводове, както в случая, освен снимки, имаме информация и от стенописите в църквите, от иконите, от фотографии, от списания, от литературата. Така че се опитвахме в този проект да погледнем на нашия архив, който е в основата на проекта от различни ъгли, а също така и при неговото презентиране на проекта с конференцията да съберем и информация и от, в един по-широк контекст. По време на проучването учените получават информация какво е било облеклото не само на българите, но и на останалите етнически общности, населявали нашите земи. Интересно е, че има информация за току-що преселили се от други места. Имам предвид, освен тези оседнали в продължение на десетилетия и на векове, които са живели по нашите земи, но, например, 1887 година пристигат от Словакия и се установяват в Плевенско, така наречените славони, или сега по-скоро са известни като български словаци, които идват тук, за да обработват земята и да се заселят. Учените все още нямат отговор на въпроса каква е била целта на това мащабно проучване, проведено в миналото. Съществуват единствено теории. Една от тях гласи: има предположение, че може би това е свързано с протекционистката политика на правителството на Стефан Стамболов, защото известно е, че когато идва на власт, се полагат много усилия за развитие на местното производство. Факсимилетата на документите намират място в изложбата, поместена в Етнографския музей. И още. Посетителите на изложбата могат да видят как са се обличали хората в първите години след освобождението на България. В централната витрина е показано празнично облекло от едно и също село. Това е на мума, това е на женена жена. И виждате, по принцип, това е една от основните разлики. При жената жена вече главата е, косата е покрита с забрадка и женената жена, тя има право да носи връхната дреха, тази бялата дреха, докато момата е по риза. И това е мъжки костюм. И затова беше интересно да представим от едно и също село, за да се види каква е разликата между мъжкото, между моминското и на омъжената жена облекло. Тук са представени накити от Ямболско, традиционни накити. Показваме снимки на различните етнични групи, както ви казах, за които има информация. Това, например, е Фередже, това е на облекло на мюсюлмани, Елек и Салтамарка. Това пак е от Самоковско, риза и косичник, с която е много характерна самоковската везба, с много богата и много интересна. Проектът «Местно производство, облекло и езиково богатство» се реализира съвместно от Софийския университет и Института за етнология и фолклористика с Етнографски музей при БАН, а експозицията може да се види до 15 август.